intentándolo Bulgaria. Pero cerraba perfectamente esa acción. Michels no estuvo encargado de las eliminatorias porque él ya llevaba 3 años en el Barcelona, sino que lo llamaron en mayo para hacerse cargo de la selección y realmente es una... София, 7 ноември 73-та, стадион Васил Левски. Футболистите на ЦСКА с еврейско знаме пречупиха копието на Аякс. Ненадминатия рекордьор по участие в националните отбори е Божил Колев. С 60 мача и 8 гола за мъжкия, с 9 срещи за младежкия и 14 за юношеския. Признание за неговото трайно и забележително присъствие на българските и международни терени бе излъчването му за футболист на столетието на Варна. То получи неопровержимо потвърждение в обявената в края на миналия век от Международната федерация по футболна история и статистика класация. Нея и днес Божил Колев продължава да е в топ 10 на защитниците с реализирани 74 гола в изиграните 373 мача. След него са Бригел, Бекенбауер, Матеус, Блан и още много други звезди на световния футбол. Божил Колев радваше феновете на Черно море с ефектните си голове и впечатляващи изяви във всички части на терена. Той беше гарант за добър футбол и победи на своя тим. Обичаше футбола и го показваше във всеки един момент на игралното поле. За тима на Черно море Божил Колев изигра 119 мача, като се отчети и с 11 гола в А-група. Черно море нямаше страхове от изпадане. Беше един от най-уважаваните клубове, си спомня Божил Колев. Виртуозен в изпълненията си, Божил печелеше лесно зрителското доверие и това на най-верните фенове. Скромен и тиг в живота, на терена той се превръщаше в истинско чудо. От 1970 до 1979 година Божил Колев играе за ЦСКА. 5 пъти е шампион на България и 3 пъти носител на купата на страната. За ЦСКА изиграва 254 мача, като има отбелязани 63 гола. Той е несменяем титуляр и капитан на червените. През 1974-75 година е победител в анкетата на вестник Старт за футболист номер 1 в първенството на България. Попада в идеалния отбор на 30-летието на ЦСКА. Божил Колев има неоспорим и решаващ принос за всички победи на армейците. Отбелязва 3 гола в инфарктните мачове срещу отбора на Панатинайкос. Отстранени драматично от българския футболен колос след 3 мача и 2 победи на червените. Южните ни съседи играят преди една година финал в турнира за купата на европейските шампиони. Суперлативите в пресата за варненския футболист са нестихващи. Божил Колев и Петър Жеков свалиха Панатинайкос на колене. Това е факт. Развенчан е митът за непобедимостта на суперфутболистите от Амстердам. Преодоляна е свръхбариерата и господството на аяксите в Европа, властвало близо 4 години. Със 120 минути, един колектив, изтъкан от мъжество, себеотрицание и самочувствие, 68-та и 116-та минути, издигна престижа на българския футбол до най-големи висоти и го нареди сред първите футболни сили на стария континент и в света. Божил Колев е варненския рекордьор по участие в националните гарнитури. Играе на финалите на световното първенство през 1974 в Федерална република Германия във всички мачове на отбора, а именно срещу Швеция, Уругвай и Холандия. Спортните коментатори от чужбина споменават често името му в своите коментари. Феновете го наричат мотора на отбора, изключително полезен и ефективен на игралното поле. Божил Колев винаги е на точното място в точното време.
безкомпромисен в действията си и изключително прецизен. Той вдъхва увереност в играта си и на своите съотборници. Отличният му поглед върху играта помага на отбора бързо да изнася топката, да се откриват необходими свободни пространства за атака към противниковата врата. Божил Колев е завършен футболист. Хладнокръвен и можещ, той винаги е респектирал и противниковите състезатели. Божил Колев е основен стълб в отбраната на отборите, за които е играл. И винаги е бил истински пример за хладнокръвие и добре свършена работа. Преминава през всички национални футболни гарнитури, като остави отлични впечатления с трудолюбието си и своята отдаденост на футбола. Otra falta táctica, no están dejando jugar ninguno de los dos conjuntos. Viendo ahora mismo los defensores búlgaros a los jugadores holandeses a partir del centro del campo pueden hacer, ¿verdad? Quería abrir hacia la parte izquierda, cortó finalmente este hombre, Boinov. Y habrá saque de banda. Simplemente. Por aquí. そして右のボイノフ、これも右サイドを使う。ボイノフ出さないですね、チームスタイルとしてどうなんでしょう。簡単には入れなくて、ある程度ドリブルで行けるところまで行けという指示なのか、本当にもっといい状況、もっといい状況を作ろうとしますよね。フォワードのパノフが縦へ行くのかと思いきや、自分でやれたと思うの入ってきます。そしてやはり必ず8番のボネフを経由します。そうですね、シュート、最後はコレフ。Като треньор Божил Колев е помощник на Христо Бонев на световното първенство във Франция през 1998 година. Там нашите национали играят 3 мача срещу Парагвай, Нигерия и Испания. Божил Колев е бил старши треньор на ЦСКА, на кипърските отбори Омони и Фамагуста. Бил е играещ треньор в родния си клуб и 3 пъти старши треньор на Варненския Черноморе. А сега да чуем какво споделят за Божил Колев известни български футболисти, ръководители и треньори. Какво се спомняш за Божил Колев? За мен той беше един от най-големите футболисти в ЦСКА и прекрасен човек, така че за него само помня хубави неща и мисля хубави неща. Искам да му пожелая по случай 70 годишния юбилей да бъда все така позитивен, здрав и щастлив. Каквито са спомените за Божил Колев? Какви са спомените? Един голям футболист. Аз съм щастлив, че като човек, който съм гонял топките на Народна армия тогава, и след това имах щастието, станах футболист в А-група по едно време. Имах щастие да играя в Академик Свищов. Отново говоря за щастие, защото това е действително да играя също ЦСКА с такива футболисти. Един от тях беше Божил. И най-така пресният ми спомен преди сумата и години, пресен. 86-та година седна, много пресен. Влязах малко по-твърдо, вика: Вълно, какво бе? Ние сме си секали. То така, след мача аз го прегърнах, извиних му се, но Божил е един прекрасен човек. За футболист няма да говоря какъв футболист, защото треньорите и национални, и клубни са го оценили какъв прекрасен футболист. Аз ще кажа две думи за човека Божил Колев. Прекрасен човек, прекрасен приятел. Винаги мога да разчитам на него, както аз на него и той на мен. Просто само с пожелание за тези 70 години, за този юбилей, всички около него да са здрави, той да е най-много здрав. И това е, което бих казал с голяма радост. Божиле, продължай да бъдеш такъв мъж, който те познавам, такъв човек. И нека всичко около тебе, всички около тебе хора, да бъдат усмихнати. От все сърце ти го желая. Какъв ти е спомен за Божил Колев? Какво мога да кажа? Много се спомен, защото той не само в ЦСКА, от Черно море тръгва,
ЦСКА, национален отбор, един от легендите на Варна. Един футболист, който винаги е бил титуляр в своя отбор, след това в ЦСКА, национален отбор. Също заедно сме били един до друг в защита, в средата на терена. Един човек, който винаги е мислил за футбола. Знаете, че Варна е футболен град. Знаете, от поколението на Георги Димитров, на Иван Василев, на Божил Колев и още няколко футболисти, които са играли в водещия клуб ЦСКА в България. Знаете, и школата е минал немската покрай Средков, Борислав Средков, който играеше в нашия отбор. Викахме им всичките от колегите, които участваме заедно с тех от ЦСКА. Немците им викахме, защото бяха 2-3 месеца на школа в Германия. Те завършиха заедно с Христо Бонев. И тази тема, когато събираме национална отбор, я коментираме. Кой ще стане Бекенбар, кой ще стане Нецер. И какво може да кажем? Трудно е след на всеки един от нашите футболисти от по-старото поколение, нашето и по-старото поколение, тежко е, когато вече не си на кадър в футболните ежедневници, е тежко. Не остават близките приятели, връщане от миналото за отделните срещи. Какво пожелай да си им се пише? Поможе да първо здраве да се крепи, покрай здравето да си пие 50 грама, 100 грама уиски. Той не се страхуваше, защото можеше да играе, не се страхуваше, когато направи грешка. Не му пожелава да откаже цигарите, сигурно още ги продължава. Той беше един от пушачите от нашия отбор. В този етап аз не пушех, но попадаше се с Средков в една стая. Средков не пушеше и той идваше в моята стая да пуши, защото аз запалвах чатпата. И така с Божил бяхме много близки, знаете, и с Иван Василев. И желая му здраве, да се чуваме по телефона. По-трудно може да се виждаме, не може да отидеме така, както дълги години и по-младите години сме били на Песъка във Варна, минавали се покрай нас, закачали се ни фенове, закачали се ни момичета, жени, приятели. Това е да минава в тези територии, където сме имали добри спомени с него, да има спомени добри. Лошото бързо идва, тези години вече трябва да бъдем по-спокоен, по-сигурен и здраве! 70 годишен юбилей, Божил Колев. Христо Бонев, какво ще му пожелае по случай този наистина страхотен празник житейски? Първо, за мен е голямо удоволствие, че имам възможност да поздравя един от най-големите ми приятели в продължение вече на 50 години. Божил Колев е един от най-добрите футболисти в България, в Черно море и в ЦСКА и в националния отбор, в който играхме в продължение на повече от 5-6 години заедно и защитавахме честта на България. Той е един прекрасен човек, ние сме семейни приятели с него. Имахме възможност двамата да бъдем в Германия в треньорската школа в Кьон и завършихме успешно. Първо искам да пожелая на него здраве, дълголетие и на неговата или на моята 100 годишнина да се видим пак и да се поздравяваме. Иначе на Божил моето лично мнение, че Варна трябва да се гордее с футболисти като него и искам да му кажа, че винаги, когато става въпрос за футбол,
изниква в моите мисли, тъй като аз, той и покойния типеца, той ще се сети кой е, играхме много години и успяхме с взаимни усилия да спечелим квалификациите за световното първенство в Германия. Той ми беше и помощник в националния отбор, защото му имах пълно доверие и с него пак постигнахме успех, който от тогава до сега вече не се е случвал. Само здраве искам да му пожелая на него, на семейството му, да бъде щастлив още дълги години и въпреки, че се чуваме постоянно по телефона, време е да се видим някъде. Бъди жив и здрав, Божиле, най-добри пожелания от мен и от цялото ми семейство, което те обича безкрайно.